Стиляна, двама са там. Вляво. Опа. Аз ще ги занимавам. Аз пазя дясна стена, ти пази сега. Ей, добре. Взех двама. Взех двама, давай, давай, давай. Да, да. Взехме бомбата, давай, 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 давай. Взехме бомбата, айде са ръж. Колко става? Да. А? Да, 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 да. Защото беха спрели нашите, ама не я беха нулирали. И не беха пуснали нашите. Аз затова питам, ти отиде ли да такова? Стилян мисля, че рестартира, да. А? Стилян, бяхме двамата. А, добре. Аз нямам право да се разкарвам с кредитите, ти знаеш. Какво? Като съм мъртъв, трябва да съм на земята. А, да, да, 100%. Жорката ти го казва, не? Това е много правило, защото... Защото той не се разхожда постоянно. Аз съм те спасил на теб. Той е другия, не е стрелял по теб, защото аз съм бил пред теб, се жилет. Нещо, аз го убих после, така че не се пред си. Ти видел за какво се разкаваш? Какво как го беше прав, това е? А? Аз съм готов, това ми е друг че бах, да разстрелял те минавам. Ева и това вече много тъмно. Много тъмно, аз ще гледам. Аз долу слезнах и се качих. Аз погледнах напред, нищо. Даже и вас не въздържах, дето бяхте на данните. Аз видях се, бяхте на дъхали еминати. Отдолу после нямам кума за тези. Ема аз лесно правя така и на пушките имам също фанер. Ето хубаво, като взете, че мачо да видят веднага. Ема не е вярно, малко се заслепят. Аз гледам толкова. Колко? Какво? Колко? Айде. Айде, трябва да помогнем с Тилян. Айде. Тук сме. Обед! Да, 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 знам. Те му убих тук ще. Thank you.
Обед! Пистолет е много яко, брат, ти отли си? Ама кофти е между другото, наистина е гадно. Аз не успях да нулирам, не знам кой е нулирал. Не, не, той е нулирал сега. И за сега така. Ти ще опиша може. Ще опиша може. Ти си виж, виж. А? Аз съм обидил на теб, аз мисля, че ти си тази си спокойно. Дай ми гледам на тържи. Какво правим? Ще я хващаме? Аз ми казвам, че ти си там, бе. Ти си бяхме. Двамата бяхме с него, ама те е него. Жорката хамалската го изряза. Да, ще бяхме на тази. Е, човек го да е направо. Той е тъсна ти не по-друга. Човек, че не трябва да видим дали как трябва. Е, ми. Аз да не видим, че не шлата. Аз това си ги махнах, не ще ми е много по-друга. Долу има ли? 20 секунди. Не, няма. Ама той е един жив от техника. Дали? Еми само Николай се показва, иначе другите до сега щяха да са из... да са окупирали бомби. Да са окупирали. Аре, някой я брои? Някой ще брои ли? Колко? 3, 2, 1, Еми, да, много кал. Да, смело. Май ги няма още. Пък да не убият, няма да е с пръв път. Показа ли се? Има на стената, ще бъде покрива. Внимавай, че там има един на вратата. Имам. Имам на диагонал. Да, на вратата, нали? Да. Чай ще го пробваме. А, това ми бъде очите вече. Там на вратата има един. Един на вратата, друг има. Къде има? Тук зад мен има един. Обед! Иде, стреми, стоп!
Това беше нашето, нищо не виждам. Това е някакви сенки, нашите не са не са не. Една минута остана. Една минута остана. Ако искаш тръгвай да се те. Ара ще ти донеса оръжието. Да. Да се пусна фенерче, иначе е направо. Една минута! На мен ми върши работа. Ми спасих за особено Миленски гледах, виж. Гледаш ли? Да, верно. Това е яко. Да. Това е добре, да. Това е добре. Аз това ще се живя. Да. Да. Супер. Обаче, ама така и те виждат къде си. Бомбата е наша, аз светлина часовник. Я погледни, виж какво ми направиха. Светлина часовника, така? Ага. Опа, на мене ми се отлепи това, аз трябва да играя с пушка. Айде, че е наша бомба. Аз ще ви кажа, бе. 34-49. За нас добре, да. Другото му често върша, че е там имате тук, как да му я вземем. Да му я вземем, добре. Как му отпуснахме, бе? Как му отпуснахме бомба? Е, да, бе. Идеално. Кое? Празни го, че имаш още. Аз ще не си пусна фенера да се изразвам. Не, не мога да играя.
Две. Що? Повече би трябвало да няма, не? Ами май не. Стиляна? Стиляна се търси. Аз? Да. Това го намаля. За съжаление. Жорка, ти си имаш ли едно място отгоре са? Да. Добре. Тоник? Да. Ти ще дойдеш с нас да пиеме поне, ще ли? А? А, добре. Кой запираш ма? Аз. Милен.